И здравейте хора, аз съм Ванката БГ. Ние ще направим един нов survival. Първият клип се притака. Това почнах нов. Ето, тъкмо се взем дърво. Всичко, дето казах, беше на празно. Ами, тъй че ще започна на ново. Тъкмо започвам да се правя къща. Значи, намерих един спаунер, ако искате сега ще го покажа за доказателство. Крави, седло. Сега ще го покажа. Чакайте. Добре. Айде да ни фрим дропващи. Да. Ето го спаунера. Взема честа. Тук има малко айрон, който мога да обера. Мога да се направя кирка и да го обера. Ще събере за меч. Да, се разкопах и намерих и друг айрон. Ще имаме доста айрон за копане. Вече започвам да се развиваме стабилно. Това е добре. Защото по принцип аз не се развивам стабилно. Абонирайте се и коментирайте в клиповете ми, за да продължавам да качвам. Моля. Се извинявам за тази част, която не видяхте, обаче ви доказах всичко, което ако изобщо някой не ми вярва, ако изобщо някой изобщо гледа клипа. Но повтарям изобщо. Да, не. Мисля си, че ме е лагнала. Ага, няма ми трябва спаунер. Тази поредица ще продължи. Ще се казва Ванката Survival. Ванката БГ. Добре. Продължаваме. Ако някой иска урок как да ни му лаги, ето го. Само без и това. Обаче аз съм си го постановил и да са кефя на хубавите графики. Просто ще се обкастра още няколко дървета. И хора,
Ако някой знае как се прави сървър за Minecraft 1.8, напиши в коментарите. Или някой линк към клип, или как се прави, или да ми даде скайп. Да му звънна. Значи ли кому и да се направим от Understreet къщата? Да. Точно това ще направя. Нямам друго какво да кажа. Просто ще продължим да събираме този айран в тази мина. Да, тя свърши. И аз изкопа с тези балока с коре. Да. Мисля да си направя къщата от Understreet. Не знам, доста красиво дърво е. И аз пък дърво, камък. Ако някой иска да започнем поредица на Minecraft 1.7.2, да звъни. Ама който иска. Скайпа ми ще е в описанието. Събрах го. Ще направим една запалчица. Ого, тук има още ръкави на мината. Добре, ще гледам да не се губя, защото ако се изгубя става лошо. Чак кирката ми се щупи пизда. Айрон. Добре, аз мисля да се къшкам тази мина. Този клип планирам да се казва завръщането. Както епизод една на нашата нова поредица. Мразя, като нямам кирка да се обера рано. Фък, откъде дойдох? Добре. Да фък бъгна чеченкове. Фак. Сега се заплетах още повече в тази прословута мина. What the fuck? И къде ще съм? Добре, хора, ще се върна когато се намеря. Ако успея, де. И така, хора, намерих се. Ето пак сме в къщата. Не мина много време. Сега може би ще протопчем ето така. Ще направим една печка. Даже взихме черното. Хора, малко ще се върна. И така, хора, надявам се ви харесало. Абонирайте се, сабскрайбвайте, лайквайте.
втори епизод сигурно ще бъде качен утре.